Здравейте! Аз съм Виктория и днес ще направим една водена медитация, която ще ви помогне да се концентрирате. Можете да я изпълнявате, когато сте на спокойно място, вкъщи или след природата. Намерете стабилна и удобна седяща поза. Тялото ви е отпуснато. Ръцете ви също. Затворете очи. Вашата единствена задача за следващите мигове е да следвате звука на гласа ми и да се връщате към него, когато ума ви се отклони. Започнете с 3 съзнателни, дълбоки вдишвания и издишвания. Релаксирайте нервната си система. Дишайте през носа и издишвайте през устата. Позволете на издишването да бъде малко по-дълбоко от вдишването. Вдишвайте и издишвайте. Отпуснете всичко. Вдишвайте спокойствие и издишвайте напрежение. И още един последен път. Вдишайте концентрация и издишайте разсеяност. Сега върнете дишането си към естествения му ритъм. Не го контролирайте. Просто наблюдавайте. Наблюдавайте температурата на въздуха, който навлиза, и топлината на въздуха, който излиза. Проследете мислено един пълен дъх от началото до края му. Вдишайте и почувствайте как въздуха изпълва белите ви дробове. Издишайте. Сега почувствайте как тялото ви се отпуска и омеква. Продължете да броите диханията си. Бройте до 10, след което започнете от начало. Ако умът ви се отклони и забравите къде сте стигнали, просто се върнете към числото 1. Без притеснение, без разочарование. Целта не е да бъдете перфектни. Сега броим. 1. Дишай бавно и издишай. 2. Дишай бавно и издишай. 3. Сега оставете броенето. Съсредоточете се върху физическото усещане на диханието си. Намерете място в тялото ви, където усещането е най-ясно. Може да е върха на носа ви, ръцете ви или движението на корема ви. Насочете цялото си внимание към това място. Сякаш целият ви свят се свива до това едно микроскопично усещане. Всичко останало, звуците, стаята, времето, то може просто да се отиде. То не е вашата грижа в този момент.
Ако умът ви се срещне с мисъл, образ или спомени, просто забележете това. Признайте мисълта, без да се захващате за нея. Сякаш е облак, минаващ през вашето съзнание, и много нежно насочете вниманието си обратно към усещането за дишане. Вашето съзнание сега е като чиста, спокойна, езерна повърхност. Без вълни, без движение, дълбоко концентрирана в настоящия момент. Постойте в тази тишина, в това пространство на чиста осъзнатост. Няма нищо, което трябва да правите. Нищо, което трябва да постигнете. Започнете да възстановявате осъзнатостта за физическото тяло. Усетете тежестта му. Усетете го. Усетете ръцете си и краката си. Раздвижете пръстите си. Върнете вниманието си върху стаята, в която се намирате. Към звуците, които ви заобикалят. Сега бавно, без бързане, отворете очи. Погледнете около себе си. Все още поддържате чувството на вътрешен мир и дълбочина. Запомнете това състояние. То е достъпно за вас всеки път, когато отделите време да седнете и да се концентрирате. Как се чувствате след нашата среща? Пишете ми в коментарите и се абонирайте с камбанка, ако искате да не пропускате известия за още такива медитации. Благодаря ви, че бяхте с мен.